Здравейте на всички! Ето, че големия ден дойде. Големия ден да спреме да се оглеждаме в автомобили втора ръка. Горовляне, здраве и довиждане за един последен път. Време да отидеме и да вземем така дълго очаквания джип Grand Cherokee SRT от Balkanstar, директно от вносителя. Това ще е първата ми нова кола, затова изключително много се вълнувам. Какво ще се случи? Дали ще ми хареса колата? Истината е, че аз такава кола не съм карал сега. В смисъл, дори нямахме тест драйв, защото нямаха налична бройка. И сега те първо ще разбирам какво съм си купил и дали това е добър избор или не. А сега да отидем и да видим самия джип и да видим вече регистриран, какво ще ни дадат още в шоурума, тъй като знаете лизинга, нещата, всичките другите са подписани. Остава издаването на автомобила, което на мен лично ще ми е за първ път, за първа нова кола наистина. Айде да отидем да видим. Днеска взехме колата. Ако искате да разгледате детайлно ревю и сравнение с
някой SUV от категорията, останете с нас в следващите епизоди. Това видео няма да е в стандартния си формат, както вече виждате. Но ще се постараем да представим джипа абсолютно в конкурентна светлина, без абсолютно никакви пристрастия. Следващия път, щом вече такъв конкурент имаме. Първа спирка, джипа отива в Велико Търново за фолиране на предница, защита против камъни, удари, мухи и увехтяване на боята. Също така ще му бъде поставено керамично покритие. И след това вече ще започнем с ревютата на автомобилите. Така че, ако ви е интересно, останете с нас следващия път. Аз съм Шонни. Чао!